Рабет Минасяни от Икономически институт при БАН и Михаил Кръстев, икономист и член на съвета по икономически и публични политики са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Дайте пак да разсъждаваме и да дадем ясен отговор, ако е възможно, разбира се. Това освобождаване на вноса от Украйна ще намали ли инфлацията, ще осигури ли по-ниски цени на различни хранителни стоки и фуражи? Какво е вашето мнение през чисто икономическата гледна точка, а не през политическата, защото и такава съществува, видяхме през последните дни. Всъщност политическа гледна точка не трябва да съществува при такива казуси, тъй като виждаме какви са резултатите. Една изпусната реплика, други непремерени изказвания и в крайна сметка страната е затворена. А при протест, който не би трябвало въобще да се провежда, трябва да има диалог между различните сектори в икономиката и, разбира се, държавните институции, които би трябвало да облекчават тяхната работа. Поставяйки най-общо казуса, всеки протекционизъм е вреден за икономиката. Резултатите са видни. Най-печелившите сектори от хранително-вкусовата промишленост през 2022 година са заплашени от прекратяване на дейност през 2023 година, което е икономически нонсенс, тъй като те нямат суровини, с които да оперират. Тъй че когато говорим за проблеми в единия сектор, този на производителите, трябва да говорим за проблемите в цялата икономика, като този на преработвателите, този, разбира се, на последващите индустрии, включително и на доставчиците на услуги, доставчиците на тези продукти. Тъй че това трябва да е една симбиоза, която държавата да направлява и да се води до най-добър икономически резултат, който, разбира се, свободната търговия, а не налагането на забрани и конкуренцията ще доведе. Няма да доведе. България не е измислила протекционизма. Няма с протекционистки политики да спасиме нито един сектор от икономиката. И всъщност това ще навреди както на потребителите, така дори и на секторите, които уж се опитваме да пазим чрез забрани. Професор Минасян. Има едно основно благо за производителите. Да има осигурен пазар. Ако пазара му е осигурен и няма други външни въздействия върху пазара, тогава можеш да спреш каквото си искаш. Може да, и това сме го изживяли вече в социализма. Може да пускаш и да натрупваш пазара с най-различни буклуци, всичко отива. Това е единия вариант. Другия вариант е тогава, когато имаш осигурен пазар, да почнеш да вдигаш цените. Е, това се случва. Сега, тук слушах тия производителите. Трябва да ви кажа, че този протест, колкото е обясним, толкова е и странен. Значи, от една страна имаш и обяснение, че и уверение, че цените не се увеличават, когато останат сами на пазара. Но от друга страна, като погледнем как се развиват цените и динамиката на инфлацията, каква е, това, което е водещото в инфлацията, са цените на хранителните стоки и ресторантските цени. Е, как става така, че има уверение, че цените не се увеличават, а от друга страна, като погледнем цялата статистика, именно цените на хранителните стоки са тези, които дърпат цялата инфлация нагоре. И разбира се, тук колегата е много прав. Протекционизма никога не е давал резултат. Тук нека да добавя и това, че странното е, че 5 човека и половина, условно казано, са склонни тук да блокират цялата държава за това, че на тях нещо не им изнася. А какво не им изнася? Не им изнася това, че има чужд производител, който предлага своята стока на българския пазар. А от гледна точка на потребителите, за нас като потребителите, за мен като потребител, когато отида на пазара, аз искам да видя всякакъв вид стоки. Да видя стоки и от Гърция, и от Турция, и от Македония, и от Украина, и от Патагония, ако щете. И аз да съм този потребител, който ще избера и да кажа, да, ето тази стока ми харесва, затова аз ще я купя тая стока и ще дам тези пари. А не да има само един вид стока, нали, това е стоката на българския производител, и аз да съм принуден да я купя тая стока. Да влезем в така исканията на земеделците и конкретно техните опасения, например, че ще им залежи стоката, че ще се подбие цената. Ами всъщност проблема идва от миналото. Проблема идва от това, че някой въобще е решил в пролета на тази година да налага забрана, с която да създаде очаквания в тези производители,
че реколтата им от тази година ще бъде продадена на цена, която те определят. Всъщност цената, която се продава, каквото и да е производство, се определя на базата на конкурентен принцип, на базата на пазар. А те нямат проблем дори България да не желае, българските преработватели, да кажем, да не желаят да изкупуват тяхната продукция. Те нямат забрана да я изнасят в съседни държави. Те могат да я реализират в Румъния, в Гърция, в всички наши съседни държави и на всички други пазари. Проблемът идва от там, че в тези държави цената не е по-висока, отколкото тук им се предлага. Тоест, въвеждайки протекционизъм, ние правим всъщност земеделците зависими от този протекционизъм. В момента, в който то отпадне, те са наистина в правото си да са недоволни, тъй като имат шанс да претърпят много сериозни финансови щети. Ще дам пример от световен мащаб в Япония, където една от най-консумираните всъщност храни е ориза, имат наложени мита от рамките на 700% за внос на ориз, само за да се опази този сектор, фермерския сектор в Япония. А цената там за консумация на ориз, цената, която японците плащат за ориз, е 7 пъти по-висока, отколкото цената, която плащат хората в сходни по благоденствие държави по света. Този сектор там се опазва на базата на този протекционизъм. Там са заети, да кажем, 3-4% от работещите. Но покупателната способност на населението намалява. И всъщност японците дават много повече за храна, отколкото, например, давам и ние за храна. Тоест, протекционизм, и това са примери в световен мащаб, много такива от стотици години, няма как да бъдат ние да прооткрием топлата вода. Протекционизма създава проблеми не само за потребителите, не само за държавата, която събира по-малко, тъй като икономиката не върви по начин, по който трябва да върви. Създава най-вече проблем за самия сектор, който опазва, тъй като в момента, в който той се окаже в конкурентна среда, той има реален шанс да фалира. Професор Минасян, преди да върна думата към вас, да кажа само да отбележа исканията на протестиращите. Продължаване на забраната за внос на слънчоглед, пшеница, царевица и рапица от Украина, въвеждане на забрана за внос на нерафинирано олио, пресни замразени плодове и зеленчуци, мляко и млечни продукти, месо и месни продукти, живи животни, мед и пчелни продукти от Украина, да бъде изплатен до 30 септември пълния размер на компенсациите, вече което касае властта у нас, незабавно изплащане на държавната помощ за компенсиране на земеделските производители с 100% пропаднали площи. С това след да завършим. Това те ще си плеснат сърце и ще полетят на сивото ежедневие. И всичко ще им бъде в ред. Няма защо да мислят. Нали? Каквото и да предложат, то ще се консумира за това, защото пазара ще бъде единствено техен. Осигурен пазар, каквото предложат на този пазар, всичко ще върви и живота ще се живее. Разбира се, тук има и един друг момент. Това, че това зърно е от Украина. А Украина е в специално положение сега, нали? Защото изприказваха се едни твърдения в телевизионните студия за това с какви тежки метали било украинското зърно и така нататък и така нататък. Опровъргаме всичко това. А вчера в ефира на Нова госпожа Кокушева го обяви. А днес други представители и на Агенцията по храните опроверга това и категорично казаха, че няма непроверена стока, която да е влязла от Украина в България. И това го подчертавам още веднъж, защото не е хубаво да се всява излишна паника. Това е въпрос на контрол. Нали? Контрол, който държавата ще осъществява. Това не е тяхна работа. Нали? Работата е държавата да си върши работата по отношение на контролирането на предлагането на такива стоки, които са здравословни. Тоест не са отровни. Нали? Но тук има един друг елемент, че това сърно идва от Украина, а Украина е в много специално положение. Ако това зърно не се приеме, примерно от Европейския съюз или там от свързани държави, тогава Украина ще пострада. А ако Украина пострада, кой ще те спечели? Това е това, което правят сега тия зърнопроизводителите, е действие от позиции на силата. От позиция на силата. Излизат с тези грамадни трактори, блокират всички пътища и спират едва на финала сме на нашия разговор. Прокрадва се така една идея за едни специални етикети, които да се лепят на стоките, които ще идват от Украина. Как ви звучи това на вас? Абсолютно ми звучи. Стоки от всъщност суровини, тъй като стоки
Разберете, да, хранително-вкусовата промишленост и веригите на доставки, за да се достави една стока от Украина в България, много по-трудно, много по-сложно, включително и за това зърно, отколкото да бъде изкупено в България. Тук проблемът е, че няма визия за дългосрочно развиване на целия икономически сектор. Тоест, колко се произвежда в България? То стига ли? Знам, че тази преработвателна промишленост обявява, че целият произведен слънчоглед в България стига за 50% от капацитета на преработване, който те имат. А в крайна сметка това са пари в хазната, пари в икономиката. Добре, да кажем, че тези 50% станат 100%. Ами това означава ли, че тази индустрия не трябва да продължи да се разширява? Тоест, ние с протекционизъм можем само да се затворим в някаква черупка и да се опитаме да оцелеем за една или две години. Няма да се случи. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за това гостуване. Следим през днешния ден как ще преминат протестните действия.